Партия Нова република осъди община Стара Загора. Причината в новините след малко. Как празнуваха децата на града своя празник? Започва фестивала на Балканската скара още тази вечер с Весна Змиянец. Госпожи и господа, добър вечер! 1 юни гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. От политическа партия Нова република осъдиха община Стара Загора да предостави информация за сключените договори за периода 2015-2017 година. Делото е заведено, тъй като от местната администрация са отказали да предоставят тази информация. Това каза Петър Славов, депутат от 43-тото Народно събрание и член на политическия съвет на партията. От политическа партия Нова република осъдиха община Стара Загора да предостави информация за сключените договори за периода 2015-2017 година. Административен съд Стара Загора е излязнал с решение на 12 май по административно дело 117. Искаме да разберем има ли сключени договори без проведени обществени поръчки. Трябва да знаем как се изразходват парите на старозагорци, коментира Петър Славов. Това, което обаче се случи преди около 2 месеца тук е, че местната община, съответно и в лицето на господин кмета, отказаха да ни предоставят тази информация по редовно подадено заявление по закона за достъп до обществена информация, вследствие на което ние заведохме съдебно дело и неотдавна излезе и решението, с което съда задължава общината, т.е. осъдихме общината, община Стара Загора, съответно господин кмета, да ни предоставят информацията за обществените поръчки. Става дума за обществените поръчки, така, в периода 2015-2017 година, с кого са договаряни, включително и договорите за външни услуги, строителство и всякакви други договори, всъщност, които попадат извън предмета на обществените поръчки или, най-общо казано, начина, по който наистина се разходват парите на старозагорци, събирани от техните данъци, такси и всички вноски, които те плащат в бюджета на общината. От Нова република се надяват, че община Стара Загора няма да се бави и ще покаже договорите във възможно най-кратки срокове. Петър Славов бе категоричен, че като депутат или като физическо лице не е получавал сигнали по темата, но потвърди, че така наречената група от депутати за натиск от предишния парламент ще продължи да изисква прозрачност на обществените поръчки и на всички договори. Това беше продължение на усилията ни с моите колеги Методи Андреев и Мартин Димитров от 43-тия парламент, когато бяхме задали цяла серия такива въпроси към всички министри. Как на ниво министерства се харчат парите и в рамките и на кампанията, наистина много старозагорци ми обърнаха внимание, че тук такава информация просто няма и е много трудно достъпна дори да я потърсиш, което провокира интереса ни към темата. А знаете, че обикновено нещо една администрация, като образно казано така го крие, веднага поражда определени съмнения. Така че нека наистина да видим първо какво ще ни отговорят, а след това мисля, че можем заедно да направим анализа. Ако искате, още веднъж ще се видим и ще коментираме наистина данните, които са ни предоставили, но преди всичко нека общината наистина да даде публичност на тази информация и то не толкова заради нас, че имаме интереса, за всички старозагорци, всички граждани, които имат право да знаят. На въпрос към местния лидер на Демократи за силна България Румен Димитров, искал ли информация от общинската администрация за нарушение по закона за обществените поръчки, Димитров бе категоричен, че не е отправил такива заявления. Пред телевизия Загора кметът Живко Тодоров заяви, че исканата информация е публична и всеки, който желая, може да я провери на сайта на Агенцията за обществените поръчки. В община Стара Загора няма нищо скрито. Те поискаха информацията във вид на таблица, а не мисля, че това е работа на общината. Поради тази причина ние я предоставихме. Всички търгове са публични и може да се присъства на тях. Всичко се качва и на сайта на община Стара Загора, коментира кметът. Започна двудневната 27-ма международна научна конференция, организирана от Съюза на учените Стара Загора. Организатори са Тракийският университет и община Стара Загора с партньорството на Мини Марица Изток ЕАД. Конференцията се провежда на почивната станция на Дружеството в Старозагорските минерални бани под наслов 65 години Мини Марица Изток ЕАД. Тази година в Международната научна конференция участват около 300 учени от 4 страни – България, Русия, Канада, Албания и Турция.
Те ще изнесат доклади в 8 научни направления – медицина, екология и морски науки, природо-математически науки, технически науки, ветеринарна медицина и животновътство, аграрни науки, обществени науки и педагогически науки. 90 студенти и докторанти тази година са заявили доклади за участие. Тази година е посветена на 65 години от създаването на Мини Марица Изток. Причината да посветим нашата конференция е, че ние работим с Мини Марица Изток. Първо, те са наш колективен член. И второ, работим с тях и даже в моето експозе в тържествената част казах, реализираме на практика. Значи те са наш колективен член, но това не е най-важното. Важното е, че ние работим съвместно и реализираме връзката бизнес-наука на практика. Без декларации. В момента работим по два европейски проекта с Мини Марица Изток, с екологична насоченост относно корекцията на река Съзлийка, което се изисква. Свършихме един проект и септември месец ще почнем нови два. Което означава, че ние имаме една стабилна тенденция на съвместна работа. Не е инцидент. Което за съюза на учените е изключително ползотворно, тъй като това дава възможност на нашите хора, членове на съюза на учените, а също така на колеги от Тракийския университет и от близки градове, да се включат в тази научна дейност. За партньорството си със Съюза на учените в Стара Загора говори изпълнителният директор на Мини Марица Изток Андон Андонов. Като изпълнителен директор на най-голямото дружество в България и едно от най-големите дружества, позволете ми от името на моите колеги да ви пожелая да развивате науката и постигате върхови постижения във всички нейни области. Като представител на търговско дружество, което се занимава основно с производство, искам да ви уверя, че ние сме отворени за внедряване на научната мисъл в нашата дейност. А тя е много всеобхватна, като се започне от отчуждаване на терени, археология, изземване, откриване на въглища, изземване, насипване на отработени терени, рекултивация и разбира се, това е съчетано с мащабно строителство. Мини Марица Изток имат голямо бъдеще, подчерта Андон Андонов и подкрепи това с цифри. Запасите към 1 януари 2017 година възлизат на около 2 милиарда тона. Можете да се представите 65 години милиарди 300 милиона, а сега имаме запаси около 2 милиарда. Така че комплекса Марица Изток за мен има бъдеще много години напред. Във втория ден на конференцията, дистанционно онлайн, ще се включат научни работници от България, Канада и Турция. Районна прокуратура Стара Загора привлече като обвиняем и задържа 19-годишен младеж, извършил полово сношение с дете, като е употребил сила. Това съобщават от пресцентъра на апелативна прокуратура Пловдив. Обвиняемият Стефан И. не е осъждан. Престъплението, за което е привлечен в качеството на обвиняем, се наказва с лишаване от свобода от 3 до 12 години. Работата по разследването продължава под надзора на районна прокуратура Стара Загора, като предстои внасяне на искане в районен съд за образуване на производство за вземане на мярка за неотклонение задържане под стража по отношение на обвиняемия Стефан И. По повод днешния 1 юни в парк 5 октомври в Стара Загора се състоя детски празник «Безброй и едно желание». Какво включваше програмата и какви изненади бяха подготвили организаторите за най-малките, вижте. С много песни, танци и добро настроение премина днешният 1 юни, Международен ден на детето. Детски празник «Безброй едно желание» бе организиран за най-малките в парк 5 октомври. Тя
тази година община Стара Загора реши да задоволи желанията на всички деца и поднасяме днес в този прекрасен слънчев ден безброй и едно желание. Панаир на всички желания. Тук по алейката можете да видите регионален исторически музей с неговия млад археолог. Могат да бъдат намирани съкровища и артефакти от различни епохи. Народно читалище Родина с безброй предложения за децата. Правят се арт-инсталации, имаме първи стъпки в езика, имаме йога малко по-надолу с прекрасни условия на парк 5 октомври. Малко по-надолу имаме детски пленер. Изобщо желания за всички, за всеки го по нещо. Както казах, безброй и едно желание. Разнообразната програма задоволи желанията и интересите дори и на най-капризните деца. Хареса ли ти днешния празник? Да, много. А коя е любимата ти атракция? Ами, когато там правихме, украсявахме чиниите с лищета и разни... Каква фигурка направи? Ами, аз направих къщичко и деца и написах отгоре, че си 1 юни. Знаете ли какво означава археолог? Знам. Какво е да си археолог? Какво правят археолозите? Тръсят съкровища. А оцветявате или рисувате? Рисуваме и оцветяваме. Какво най-много обичате да рисувате? Да оцветяваме. Да оцветяваме. Да правим замъци. Да правим. А кой ви нарисува така по лицата? Художниците. Художниците. Коя е любимата ви атракция тук в парка? Моята любима атракция е площадката. Площадката? Да. А на вас? И ни на площадката. И на мен на площадката. Какво искате да станете като пораснете? Аз инженер. Аз лекар. Аз искам да стана водопроводчик. Аз искам да стана фотограф. Голямата изненада за празника бе демонстрация със специализиран автомобил на регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението Стара Загора. Мълчуганите влязоха в ролята на огнеборци и разгледоха отблизо пожарния автомобил. Харесва ли ти в пожарната? Да. А какъв искаш да станеш като пораснеш? Ами, футболист, ама... Не е пожарникар. Ами, долу-горе. Долу-горе, още не си решил. А пожарната ли е любимата ти атракция на празника днес? Да. А кое най-много ви харесва? На мен ми харесва това. Ами много ни харесва, тук е много забавно. До най-другите не имат такъв късмет. А коя атракция ти харесва най-много? Кое ти е най-интересно? Работилниците, пожарната? Ами пожарната. Какъв искаш да станеш, когато пораснеш? И пожарникар. А ходи ли да разгледаш пожарната? Качи ли се вътре? Ми да, отидох на разгледам. Организатор на проявата бе община Стара Загора. От 1 юни 2017 година до 30 юни участъкът на улица Капитан Петко Войвода от кръстовището с улица Никола Икономов до блок номер 75 на квартал 3 Чучура Север ще бъде затворен за движение за всички видове транспорт. Промяната се налага заради необходимостта от осигуряване на безопасно организиране и извършване на реконструкцията на част от канализационната мрежа на квартал 3 Чучура Север. Обходният маршрут на автобусна линия номер 51 е по маршрута на автобусни линии номер 14 и номер 17. Информацията е на пресцентъра на община Стара Загора. Стара Загора е домакин на фестивала на Балканската скара. Родни и балкански звезди пеят безплатно на Стара Загора Мези. Предвидени са над 1000 награди за посетителите. Фестивалът започва тази вечер. Вижте още. Известният фестивал на българската скара Стара Загора Мези ще гостува от 1 до 4 юни на територията на град Стара Загора. В рамките на 4 дни фондация Румънеца Янчев и община Стара Загора са подготвили истински празник за посетителите, включващ най-големите кулинарни майстори и едни от най-добрите родни и балкански изпълнители. Атрактивната програма за феста е пълна с много изненади и интересни състезания, като турнири по табла, белот, футболен билярд, туистър, бирпонг, състезания по надяждане с люти чушки и кебабчета и всички те са с вход свободен. Над 1000 награди очакват
очакват участниците и гостите на феста. За децата е предвидена целодневна безплатна детска анимация, гигантски лунапарк, много сладки изкушения, както и симулатор със спортни коли и още много игри. Първият ден на феста градуса на купона ще вдигне легендата на сръбската музика Весна Змиянац. На 2 юни за старозагорци ще пее Борис Лотарийски, а преди него нашумелите музиканти от Виво Монтана ще загреят посетителите. На 3 юни жителите и гостите на града са поканени да поставят рекорд за най-дълго хоро от 13 часа, когато на сцената ще излезе фолклорната прима Славка Калчева, а гвоздят на вечерната програма са младите гръцки суперзвезди Йорданис Агапитус и Ная. На 4 юни фестивалът ще закрият рок динозаврите от Сигнал. Посетителите ще могат да се запознаят и с интересни занаяти и ръчно изработени сувенири. Организаторите ще подкрепят и благотворителни каузи. Съвместно с клуба на ротарианците ще организират спортни турнири по волейбол, баскетбол, футбол и тенис през почивните дни, а втората кауза е в подкрепа на децата на служители от МВР, загинали при изпълнение на служебния си дълг от националната кампания «За винаги с нас». Следващата спирка на мащабното турне на Руманеца Йенчев е фестивала в Добрич от 8 юни. Допълнителни автобусни линии за Черешова-Задушница осигурява община Стара Загора. В събота 3 юни транспортното обслужване на гражданите до Гробищен парк ще се проведе както следва. Линия номер 17, квартал 3 Чучура Север, Гробищен парк в интервал от 10 минути от 6:10 до 15 часа. Линия номер 41, квартал Железник, Гробищен парк в интервал от 30 минути от 6:10 до 14 часа. Продължаваме с спортните новини. Вере излиза срещу Левски на баража за Лига Европа. Двубоят ще се проведе в София на 4 юни. Левски ще бъде съперник на Верея в баража за Лига Европа. Това обяви официално спортно-техническата комисия към Българския футболен съюз. Двубоят ще се проведе на 4 юни, неделя от 20 часа на стадион Георгия Спарухов в София. Победителят от срещата ще играе първия квалификационен кръг на Лига Европа. Той ще е и четвъртият роден участник в Европа, след като Лудогорец ще играе в Шампионската лига, а Ботев Пловдив в Лига Европа. Отборът на Дунав Русе, който завърши на четвърто място, се очаква да замени ЦСКА София. Както стана ясно преди дни, тимът на ЦСКА София няма право да участва в евротурнирите през следващите 2 години. Камен Хаджиев е първото ново попълнение на Бероя за предстоящия сезон, след като подписа своя договор с клуба. Той е привлечен като свободен агент, а за последно е играл в холандския Фортуна. Хаджиев е централен защитник и ще започне подготовка с Бероя на 8 юни, когато е и първото занимание за сезона. Гледахте новините днес на телевизия Загора. Спокойна вечер от мен. Още новини може да видите в сайта ни zagoranews.bg.